Здравейте хора, аз съм Шепард и като цяло мисля да почвам да снимам. И в този клип мисля да говорим точно за това. И като цяло, понеже компютъра ми не е един от най-силните и няма да имам голяма възможност да снимам на много повече игри, смисъл като цяло мисля да снимам само на Minecraft и не знам, ще проверя на разни други игри, но като цяло нямате големи очаквания от мен, понеже компютъра ми не е един от най-силните, поне за сега. И също така мисля да ви покажа част от развитието ми. В смисъл, то не е само моето, ами живея по принцип с DLBG, Big Incredible, Walker и да, това са. И също така можете да пишете в коментарите на кои игри мога да снимам, на кои ми препоръчате, в смисъл не такива, които товарят прекалено много компютър, нали? Или нещо от сорта. Ами, не знам. В смисъл вие ми пишете игри, тази ще преценя дали мога да снимам на тях. И това е като цяло, сега ще ви покажа набързо развитието, нали? Това тук са само Pro 4 с Unbreaking работи. Може би има и още, ама явно някой ги е взел, не знам. Добре, това е добре. Тук Pro тройка не ми се стори, не. И също не знам смисъл, ако знаете някоя програма, която повишава FPS или не знам смисъл, погледнете FPS-а ми колко е, не е толкова голям. И не знам, ако знаете някаква програма, пишете в коментарите или предложете, не знам. И това тук аз го строих, нали, да имам някаква малка подредба на айтемите. Не знам, защо фул каските са тук. Трябваше да са долу. Добре, няма значение. Я да видим. Добре, това е тук, това е брилър. Тия джъмпове аз ги правих е така, ако на някой му е скучно, нали, или нещо от сорта да си джъмпи тук. Сега ще покажа и проторек и повече материали, не знам. В смисъл, този холм аз като цяло нямам много голема работа тук, в смисъл, направил съм само тия двата джъмпа, иначе и това, нали. Иначе като цяло DL и Big Incredible си го строили този дом и за което им благодаря, нали, че са ме приели тук. Този принцип не е много скоро. И все пак благодаря, нали. И да, това са прототройките. Какво друго да ви покажа? Тук са мечовете, фумечове и брадви. Дали има без KB. И също като цяло мисля да ви кажа, че не мисля, че ще мога да снимам на PvP-та, нали, понеже FPS ми не е толкова голям. И не очаквайте просто да снимам на PvP, мога да снимам развитие, нещо по-интересно, не знам, евент или не знам и аз точно какво снимам. И да, това е като цяло. Пишете в коментарите, предложете някоя игра ли, не знам, за снимане. Предложете какво да снимам, например в Minecraft. И това е като цяло. Ако ви е харесал клипа, харесайте, събнете се. Понеже това все пак е, не знам как да кажа, ново начало ли, не знам. И да, това беше от мен. И